Намираме се в УМБАЛ Царица Йоана ИСУЛ. При мен отново е доктор Нина Шишенкова, алерголог. Днес продължаваме с темата за хранителните алергии. И първият ми въпрос е, кои са най-честите хранителни алергии при децата? Добре. Най-честите, да. Най-честите хранителни алергии, които особено притесняват майките, това е алергията към белтъка на кравето мляко. Обикновено майките бързо захранват децата с адаптираните млека, които са съставка или хидролизати, или продукти на кравето мляко. А другата част, която много притеснява някои майки, не всички обаче, някои от майките, които консумират по-голямо количество мляко за увеличаването на кърмата или по съвети на свои по-възрастни роднини, е преминаването към, на протеините на белтъка на кравето мляко през кърмата и предизвикване на някои неприятности в самото кърмаче. Основателни ли са тези техни притеснения? Не всички са основателни, но някои жени наистина имат такъв проблем и този проблем за тях е 100%. А как да разберат? Така, когато си накърлят бебенцето и малко след 10-15 минути, то започва да плаче, свива кръчетата, започва да пръцка, зачервяват му са буските, ушенцата, самото става адски неспокойно и след което последва една диария. Така или иначе, този момент може много лесно да бъде нерешен, ако едно или две кърмения бъдат пропуснати и детето няма подобни оплаквания, тогава наистина се съветват майките да намалят количеството на специално на млякото, а оттам нататък вече, ако няма проблем, да продължат да кърмят. Специално на млякото казвате, което специално означава ли, че кисело мляко, сирене, кашкавал, всички млечни? За млеката говориме, нали, специално. Mm-hmm. И те основно наблягат на прясното мляко по съвета на бабите, че това ще увеличи кърмата, децата ще бъдат кърмени, което няма лошо да е така. Разбира се, но не при всички жени се случва. Mm-hmm. А сега това е един много сериозен проблем, особено при алергично болни родители. 27% от децата с алергия към белтъка на кравето мляко имат от единия родител с алергия, имат тези оплаквания. 54% по статистиката го дават, когато и двамата родители имат някаква алергична компонента. И при захранването с краве мляко, тези деца в по-ранната възраст, вече между първия и шестия месец при включването на млеката, те започват да имат общо неспокойствие, неразположение. Същите оплаквания, които имат и бебетата, за които говорихме. Истината е, че белтъка на кравето мляко протича по два типа на алергичната реакция. Единият тип е първи тип, който е бързия тип. Той до 20-та минута, първия час, детето ще е неспокойно, ще повърне, ще се зачерви, ще се появи обрив по телцето, ще се изходи с понякога изкървави изпражнения, се изхождат. Това е типично за алергията към белтъка на кравето мляко. Другият тип е четвъртия тип, който е по-бавният тип. Той върви по типа на клетъчно-медиираната реакция. Тези деца обикновено стават по-злояди, по-своенравни, по-затворени, защото те имат една хронична ентеропатия, която ги тормози. И тези деца де-факто по-скоро имат непоносимост, докато преработят този момент. Интересното е, че и в двата варианта всичко се дължи на една незрелост на детският организъм и те преминават. След 3 годишна възраст обикновено всички оплаквания са преминали и родителите не трябва да се притесняват, тъй като децата израстват, с тях израстват и жлезите с вътрешна секреция, ензимната активност и абсолютно всяко нещо, така че Това е нещо. Много малко хора остават с един траен проблем. Вероятно имат и нещо друго, което се явява като ензимна недостатъчност или други заболявания, свързани към този проблем. Вие казахте ензими. Можем ли да даваме, примерно, ензими или пък пробиотици, които да подпомогнат израстването на тази... Пробиотиците задължително. Да, полезно е да бъдат давани пробиотици. Те стимулират чревната флора. А ние знаем, че централата на имунитета се намира в червата.
не на друго място. Там е централата, там е управлението на всички процеси. Ензими на тема детската възраст, трябва това гастроентеролозите ще си кажат, когато се налага заместителна терапия, ще си дават. Ако не се налага вече, не е необходимо да бъдат нещата така. Но едно е сигурно и предния път казах. Децата трябва да се хранят правилно. Нищо повече. Правилно. Със съответната възраст и всичко останало. Това е доста широк широко понятие правилно, защото за много различни специалисти различни неща означава. Кажете ми, какво за вас означава да се храни едно дете правилно? Ами, сега ще ви кажа. Значи, така, изкуствената мода или модата, която съществува в нашата държава, хайде така да кажа, алергия към фъстъка, към фъстъченото масло и така. Към маслото няма алергична компонента, но едно дете на една година не трябва да му давате ядки. Просто не трябва. Не само заради алергията, а заради това, че то може да глътне един фъстък и да направи чуждо тяло. Mm-hmm. И тогава вече опасността става много голяма. На времето, когато учих педиатрия, казваха до 5 години никакви ядки. Точка по въпроса. И те бяха прави, колегите. Няма орехи, няма фъстъци, няма никой, защото детето е буйно, то си скача, то си тича и в този момент, ако то се задави, много, много трудно, трябва вече оттам нататък рисковете са изключително големи. Нека се върнем към алергиите. Кои са другите хранителни алергии, освен към белтъка на кравето мляко? Белтъка на кравето мляко прави кръстосани алергични реакции понякога с някои меса, като пилешкото, като телешкото, като морските дарове, някои сирена и така нататък, но те са преходни тези неща. Голяма част от болните много се пристрастяват към тези неща, но общо взето не трябва да се струпват храни, които са от различни белтъчни съставки, да кажем да ядете много пилешко, паралелно с това с морските дарове или голямо количество морски дарове и риби. Те самите имат така нареченият хистаминолиберираш ефект, т.е. те освобождават хистамина и тогава болният се чувства дискомфортно, изключително дискомфортно. Поленово болните имат кръстосана алергична реакция с някои плодове, като ябълки, като банани, като череши, като киви, в последно време се намесват домати, суровите ядки са абсолютно забранени при поляново болните пациенти. Какви са симптомите и как да разберем, че имаме точно хранителна някаква алергия? Малко трудно ще разберете в началото, защото не консумирате само една храна. Самите храни вътре в нас правят и хранителни взаимодействия. Ако се намесят и лечебни лекарства в някакъв вариант или пък сега изключително много се пият чайове с отцветители и така нататък, там също има много голямо отношение към съответните оплаквания. Да, започва с подуване на корема, с болка, с метеоризъм, казано на прост език, с попръцкване, с извиването на децата, аками са, пишками са, нали, те стават изцяло като неспокойни са, като цяло самите деца и когато ги питаш какво ти е, те не могат да ти кажат боли ме коремче или не ме боли, нали, в една такава история, докато обикновено караме майките да правят хранителен дневник. Какво са дали на детето два дена назад, за да можем да се ориентираме все пак? Кои храни? А кога се препоръчва някакъв пакет от изследвания? В много лаборатории има изследвания към 260 алергена, към 150. Има. Как да се насочим към такъв? И да се насочим ли въобще към такова майката изследване? Трябва да бъде спокойна. Така че, когато майката реши, че може да си позволи тази финансова инвестиция, тя може да си направи всичко, каквото пожелае. То е въпрос на пари. Uh-huh. Но когато няма сериозни проблеми, аз не виждам на едно дете на 5 години да му правиш 300 алергена. То практически няма физическото време да се алергизира към тези 300 алергена, дори да се срещне.
В тях има макадамия, които в нашата популация държава няма такова нещо. Нали, ние го, да, виждаме го, ма не го ядеме. Или не знам какви си други неща, които съгласете се едно дете за 5 години, то си яде нашенската си храна. Така е, да. За това нещо. Така че няма гаранции храните колко са чисти по отношение на стандарта. Няма гаранция за нито една от храните, които има на нашия пазар. Много ви благодаря за това интервю. Аз ви предлагам следващата седмица да продължим с глутеновата непоносимост, така разпространената глутенова непоносимост. Чудесно, благодаря. Страхотно. А вие, дами и господа, останете с нас в студиото.